Здравейте! Вие гледате Светът и ние и затова светът е по-близо до вас. Аз съм Йоана Левиева Сойер. Примирие в Нагорни Карабах. Дали обаче е постигнат истински мир? Това е основната ни тема днес. Коментар след малко. Китай поздрави Джо Байден и Камала Харис за изборната им победа в Съединените щати. Уважаваме избора на американския народ, заяви говорителят на външното министерство Вън Ван Бин на редовния си брифинг. Русия и Бразилия обаче все още пазят мълчание. Вижте другите важни новини от деня накратко. Победа за Джо Байден в още един щат – Аризона. Това показват прогнозите на големите американски телевизии. Жителите на Аризона не са гласували за демократ от 1996-та и за това резултатът на Байден се смята за голям успех. Така, демократът вече има 290 гласа в електоралната колегия срещу 217 за действащия президент. Очакват се резултати от още два щата, Северна Каролина и Джорджия, където е възможно да се стигне до повторно преброяване. Пет дни след като беше обявено, че Джо Байден печели изборите, Доналд Тръмп все още не е признал резултата. Пет години след атентатите в Париж, Франция почита паметта на жертвите. През 2015-та стрелба и бомбени нападения отнеха живота на 130 души, ранени бяха 350 в центъра на Париж, в залата за концерти Батаклан и на футболен матч. Френският премиер и парижкият кмет, заедно с други обществени фигури, положиха венци на местата на терористичните актове, дело на три групи ислямски екстремисти. Единственият оцелял ще бъде съден в началото на следващата година. Светлините на Айфеловата кула през нощта ще мигат в памет на жертвите. Парижката филхармония ще изнесе класически концерт със специално създадени творби. Словения въвежда нови ограничения срещу коронавируса, които ще важат най-малко две седмици. От днес спира градския транспорт, затварят се всички магазини, които не продават стоки от първа необходимост. Затворени са и училищата и детските градини, забраняват се дори гостуванията по домовете. Русия съобщава за рекорден брой заразени – 21 983. И там се готвят да затворят ресторанти и барове. След споразумението за прекратяване на огъня в Нагорни Карабах, много жители на главния град Степанакерт, които избягаха от сраженията, сега се връщат по домовете си. Много арменци обаче се готвят да напускат анклава завинаги, като изоставят домовете и бизнеса си. Преди дни Армения, Азербайджан и Русия подписаха споразумение за прекратяване на сраженията в Нагорни Карабах. Русия и Турция ще контролират заедно спазването на примирието от Общ наблюдателен център. Примирие в Нагорни Карабах е постигнато, но мирът и съгласието изглеждат далеч. Докато в Азербайджан празнуват връщането на контрола върху територии, които са международно признати като техни, в Армения недоволството и протестите срещу споразумението растат всеки ден. Темата ще коментираме сега с Нико Попеско, експерт по сигурността и програмен директор в Европейския съвет за външна политика. Той е на скайп линията ни от Париж. How would you comment on the ceasefire agreement in Karabakh? Looks looking at the reactions in Erevan and Tbilisi, it seems that Azerbaijan actually has won this war. Азербайджан като че ли спечели войната? Азербайджан has definitely won this war militarily. Да, определено, военна гледна точка, Азербайджан спечели войната, но бих казал, че това е безусловна победа, защото Азербайджан се споразумя за достъп до своята територия, което няма да помогне много на Армения, но би могло евентуално и така да се изтълкува. Така че Азербайджан изтъргува този достъп до своята територия с Армения и приемането на руски миротворци. Това увеличава влиянието на Русия в военно отношение, коридора до Нацихабарт също е част от споразумението. Така че конфликт в такива случаи не водят до дългосрочна стабилност в такива случаи. Така че не е невъзможно елементи на този конфликт да продължат да влияят върху външната политика на Азербайджан, но и на Армения и на присъствието на Русия в Кавказ.
The Russian peacekeepers, in fact, are already arriving in Karabakh, and they are staying there for 5 years. This is the most serious Russian involvement in a foreign conflict for a very long time. В външнополитически конфликт от дълго време насам. Защо сега и защо точно там? Well, partly the timing of this conflict was, of course, determined by Azerbaijan. Now, if you look Азербайджан определи момента, в който този конфликт избухна. Ако погледнем поведението на Азербайджан през последните 15 години, когато страната забогатя много благодарение на находищата на нефт. И страната се опитва да си върне контрола върху териториите около региона на Нагорно Карабах. Първо опитаха с преговори, но ако преговорите се пропаднат, Азербайджан заявява, че е готов да използва и военни средства. Това лято Азербайджан започна да се подготвя за тази кампания. Сега можем само да спекулираме по отношение на момента, но момента беше определен до голяма степен от Азербайджан и до някъде може би от Турция. Тя също до някъде участва в съвместните военни операции, което обяснява и ситуацията в момента. Другият военен аспект е, че Русия в по-малка степен подкрепя Армения, отколкото планираше да го направи, защото Армения в Армения имаше революция. Улицата, така да се каже, способства за правителството, което е на власт. И това е така от 3 години. Така че това е една от причините, поради която Русия не помага повече на Армения. А сега, като говорим за подкрепата на Армения, на Русия за Армения, става въпрос за военно споразумение за подкрепа на Армения. Ако Република Армения бъде нападната и това не включва района на Нагорно Карабах. Тоест, формално погледнато, Русия не беше задължена, не беше обвързана от някакъв договор да помогне. Но всички ние знаем, че в военните конфликти, като тези свързани с Армения, нещата не винаги се обявяват. Турция помогна на Азербайджан. Но Русия има войски в Либия, но никой от тези войни не е официално обявена. Русия не винаги е помагала на Армения, нито официално, нито неофициално. Това също така обяснява защо Азербайджан и Турция успяха във военно отношение и победиха на място. Also, a joint center също between така, Russia and Turkey will control the peace Русия agreement. И Турция ще контролират мирното споразумение. Дали Турция така ще увеличи влиянието си или ще го намали? Sure, сигурно е, че Турция сега high profile actor in the South Caucasus. Видим участник в Южен Кавказ. Сигурно е, че доверието, престижа и значението на Турция се увеличават. Нейните военни се доказаха като възможност за помощ, като съюзник на Азербайджан. Турските оръжия, най-вече дронове, се използват на широко и това е реклама за турската военна промишленост. Турската армия се смята, че е координирала кампанията, което показва, че Турция е една компетентна военна сила в региона. А Турция спечели под формата на репутацията. А дали влиянието на Турция е по-силно от това на Русия? Турция иска да получи повече възможности от споразумението за прекратяване на огъня. Не го получи, но може би тя има по-високи очаквания при прекратяването на конфликта. Какво е мястото на Европейския съюз в това уравнение? Защо той не изигра решаването? Роля в конфликта. Европейският съюз се опитва
rather to play a bigger role in this conflict in the late 2000s, around 2005-2006-2007. There was not a very high demand for European mediation, neither from Armenia nor from Azerbaijan. На Европейския съюз, нито в Армения, нито в Азербайджан. Не искам да съдя прекалено строго Европейския съюз. Ако има държави, които искат да воюват, дали Азербайджан, Армения, Турция или Русия, Европейския съюз не може да направи много, за да предотврати подобни действия, особено когато тези събития са в географско отношение далече от Европа, както е случая с Нагорно Карабах. And lastly, and in как очаквате ситуацията да се развие в Армения? Дали това ще повлияе на правителството? Ситуацията в Армения е много деликатна. Знаем от политическата нова история на Армения, че някои политически важни лица бяха убити, така че това, тази деликатна ситуация се отнася не само до политиката, тя може да доведе и до насилие и настоящото правителство може да обяви предсрочни избори и да се опита да прехвърли възражението срещу мирното споразумение на политическата сцена. Така че може да бъде избрана друга политическа сила, която вероятно би бил най-добрият политически сценарий, но насилието може да се окаже много опасно по отношение на динамиката в Армения. От друга страна е много ясно, че Армения няма военния капацитет да промени това споразумение. Споразумението за прекратяване на огъня отразява военните реалности на Турция, Азербайджан и Русия. България и Палестина ще работят за активизиране на двустранните си връзки с акцент върху икономиката, туризма и образованието. За това се договориха министърът на външните работи Екатерина Захариева и нейният колега Рият Алмалки и подписаха спогодба в този дух. Захариева е на първо официално посещение в Рамала, където разговаря и с премиера Мохамад Щайе. В очакване на празниците, в Германия измислиха оригинален начин да запазят коледните базари на фона на строгите мерки срещу COVID. Вижте! Тази Коледа нищо няма да е същото. Но все пак, докато коледният дух е в нас, ще има и празници. Собственик на ресторант в град Ландсхут в Бавария организира коледен базар, в който клиентите идват с колите си. Идеята се роди спонтанно заради второто затваряне на страната. Реших, че след като ресторантите, в които поръчваме и вземаме храна от автомобилите си, имат успех, значи и подобен базар ще има. Подготвихме всичко за седмица. В момента в Германия е в сила частично затваряне, при което баровете, ресторантите, театрите и музеите не работят. А ограниченията вероятно ще останат през цялата зима. Ето защо Патрик се опитва да върне поне част от празничната атмосфера, типична за сезона. Имаме бобена яхния, печени кестени, кнедли, греяно вино, детски пунш, палачинки. За нас е важно не просто да предлагаме на хората храна, а да превърнем този момент в специално преживяване. Не просто си вземате печени бадеми, а получавате хубав спомен. В Германия традицията на коледните базари е изключително силна. По това време на годината обичайно отварят над 2500 и се посещават от близо 160 милиона души. Но в годината на COVID-19 бяха отменени. А организаторът на базара в Ландсхут, Патрик, знае много добре какво си пожелава за Коледа. Коронавирусът да бъде овладян и до година всичко да е както си е било. Дано е така наистина. Това беше всичко от нас за днес и за тази седмица. От понеделник Евгения Танасова ще е с вас. Довиждане и бъдете здрави!